Как е? Ще правим бимбузъл. Ще правим бимбузъл челендж, ама кутийката няма нищо, а всичко е в ето тази чиния, ако мога да видите. Ще ги сипа. Така, първото е... Чакай сега. Това е сестра ми. Ще правим... Чай малко. С нея ще правим поредица на много игрички от лаптопа ми, ако може да се оправи, защото в момента има проблеми и не може да се включи. Също така си взех Влан, но ще направя гивой на него друг. Добре. А той нещо се казва Маринка, това е гадината, това е братовчетка ми. Така, първият бомбон е тути фрути или миризливи чорапи. Ето, чакай, аз ще го покажа, бе, ето. Чакай, ги. Чакай да фокусира. Не може, има светлина и не иска да фокусира, но да, е това са. Добре, Вие трябва да ги знаете. ето това е бомбона представлява. А взимайте си и вие. Аз си взех. А е това, розовото. Това. Розовото, да. Ами, на здраве! Чакай! Не, бъдете под нас. Бъдете под нас. Не става. Може да е сладко. Как е аз? Не знам моето какво е. Май чорапи, не знам. Моето е сладко, Кати. Моето. То това какво беше? Този фрукт е моето хубаво също. И моето е хубаво. Оцелихме. Има още трима после. Те направих дъвчета. Не, ще хвърлиме. Моето вече се стопи в устата. Дъвчи се е то. Това е вкусна дъвка. Не знам. Моето има вкусна дъвка. Дъвчете ги, как по-хубаво се усеща. Георги, устата ти мирише на дъвка. Те са дъвка, бе, Кати. Ма аз знам. Не, това и казвам. Добре, дайте друго. Тя малко. Аз малко трудно дъвча, защото нямам един апарат и не мога дъвча като хората, това е малко по-бавно. Аз ще се виждам. Георги по принцип трябва да отхапва. Аз съм малко по-висок и затова... Я ме огни. Мирише ми на дъвка. Ядай. Я вижте моето. Нямам моята. Георги на... Моята е сладко. Я Кати. Не, аз се здраве. Какво? Дъвка ли е? Нямам моята е хубаво. Тути фрути не мисля, че е дъвка, а плодова дъвка. Добре, ама моето как е? Миришете на дъвка, бе, хора. Моето иначе е ти фрути. Добре, чакай да колко се Не бе, не дай! Дай го на мене! Дай го пробвам. Не хубаво ще го пробваш. Изяда, пръсти ми изяда. Маринча, няма си взехме различни бомбони, бе. Що бе? Едни и същи са. Ето розовите. Ма те двете са ми сладки. Еми да. И значи тия трите са... Не се знае. После ще ги изиграем. Това с кое? Къде е кутийката? Дай. Следващото. No. Пуканки или развалено яйце. Това е това. Ето го. Това и това. Я да го видя това. Да, 3 са точно и от това са 3. Айде. Това са яйцата. А не, не, това... Не, това не е, това е кокоса. Чакай. Аз изяхвам. Не, и това също. Ето това също. Как ще вземете това? Ай, ще снима клип. Да, ето. Вече 3 минути минаха. Чакай. Ето. Не може да се види дали е жълт, но при него може. Моето е. Айде. Примерите разделените яйца. При мен не знам. При мен покунка. Май при мен е покунка. То не е по-странно такова. При мен е покунка. Чакай, дай ми го. Дайте ми вода! При мен е покунка. Мой пухната е много хубава. Не го въобще. Мина да пием вода. Гадно е. Пичове, това е най-гадното от всичко. Аз мразя дори яйца! А кой поправя моята чаша? Не, ти каза, че ще ходиш до вятата! Ти се взел това отвратително! Моята покунка. Това е много гадно. Верно. Много ще вкуса. Дайте ми кола, дайте ми вода, дайте ми Покунка готина. Защо? Не готина ми малко гадна. вода.
И как ти пуканка? Това е най-гадното от всичките. Пуканката и развалянето не те са най-гадните. Как ти закриваш малко лапка? Чакай, аз дължи това на страни, аз ще ги ям всичките. Добре, следващото е миризливи чорапи или сочна круша. Маля хора ще повръщам, чакайте. Това е оранжево. Чакай малко на тя. Добре, чакаме. Те са 4. Може. Ще спрем на пауза. Не може. Може? Не може. Може. Аз един момент. А това не е ли? Не. Не може. Какво беше следващото? Мръсни чорапи? Или сочна круша. Не, или праскова, сори. Мързливи. Това ли е? Да, това е оранжевото. Аз взех най-наточеното. По-страх ми е зъбите. Добре. Ето. Нека ти да покаже, не. Чакай да я покажа. Моето е най-наточено. Айде, да ядем. Чакай. Моето е най-наточено. Чакай, ето. Моето е Хареса ли? Айде. Ой, как е? Моето е круша. Не знам Москва. Не е вкусна круша. Иска миризливите чорапи. Тя направи това бомбон, направи на... Има вкус на повръщане, бе, хора! Това е отвратително! Моето е кул. Нямаш. Мисля, че са развалени чорапи. Развалени чорапи, ядох ли ти? Това е отвратително. Има вкус на повръщане! Кое ме е това? Тя ги направи. Марина, това е отвратително! Има вкус на повръщано! Това ти се безпокой ми повръща. Чакай малко. Развалените чорапи, като ги смесите с крушата, става хубаво. Какви развалени чорапи? Мръсни, миризливи чорапи. Миризливи! Миризливи чорапи с крушата е хубаво. Отвратително е казано. Вкусно! Хубаво е. Бре, следващото. Кучешка храна или шоколадов пудинг. Ето това кафявото. Искам ги и двете, доколкото знам, кучешката храна не е много вредна за хората, Чакай. те доста хора ядат. Аз вече им го показах, хайде. То кафяво. Казах им го. Айде. На здраве. Кучешка храна. И моята кучешка храна. И моето. Давай. Извинявам се много. Стана ли сладко? Извинявам се много, че плюхна, прочитам повръщано. Мен ми стана сладко накрая. Да, яла пудинга. Мен ми стана отвратително от началото и накрая ми стана много сладко. какво яла, ама Георги. Пичове, извинявай, че плюх, казах, че няма плюя. Това си беше кучешка храна. Не знам Илянчо как го яде. Така, дай следващото. Чакай, Извинявам малко да се. видим вкуса. Трябваше да няма прясно мляко. бомбоните не са никак те така. Ма нищо нямахме. Ние аз не Дай следващото, дай следващото. Това ще е паста за зъби. Дай бълбинката. Следващото е лайм или пясъчно окусена трева. Това ли е? Да, зеленото. Доколкото знам, тия не са лоши. Да, Извинявам се много, ама... сори хора. Айде. 3. Веднага. Окусена трева. Лайм. Лайм. Да, лайм. Вкуса не е лайм. Ядай ти. Моето е трева. Моето е лайм. Има ли друго такова? Едно. Мое го знам. Не, после ще се разберем като стане по едно от всичко. Сложи го тук. Добре. Сложи го. Ма видях всичко гадно. Също ви е... Как е тревата? Почти няма вкус. Защото лайм е Ако хубава. ме питаш мене, не, тревата е хубава. Лайм е леко кисел. Пичове, тревата е хубава. А лайм е леко кисел, ма и той е хубав. Дъхът ти е вкусен сега. Не, Да, наистина. не е като кучешката храна беше доварителна. Това беше наистина много гадно. А повръщно ядахме ли? Не, е сега. О, И те фак. само две. Не, сега е този. И накрая този. И после е този. Нали го ядахме повръщното първо беше?
Не, това ти фъртили мрезиви чорапи. Това беше повършно ли сочна круша или праскова? Да? Значи вие стояли повършно, значи аз ме повършното ми хареса. Аз не го плюх. Мишто ти. Това може две. Добре, пичове. Така. Сега е боровинка или паста за зъби. Чак, това синичкото. То, доколко знам, тия двете са много вкусни. Паста за зъби. Ами чакайте не. Моля ви. Чиска малко да ми мине вкуса от това. Ама. Мога да снимам само 15 минути, така че още 5 минути имаме, така че по-бързо. И ще дадеш втора част, нали? На здраве! Боровинки. Паста за зъби. Вкусно ли? Паста за зъби. Много искам да я пробвам. Не може. Вкусно, дъвка. Нали от дъвка? Да, като на Моето са боровинки. Ами, виж, да, много. паста за зъби е хубава. Малко като люто дъвка. И боровинките не са лоши. Преси паста за зъби, аз ще усещам дъвка. Аре хора, повръщано или? Не, това е друго. Айде да видя аз ги знам. Зелените на... Това е пичове чисто бялото. Това е супол или сочна круша? Не ли е това? Не, ето тези. Зеленото. Аз взех най-нито супол или сочна круша. Чай сега, само да глътна това. Да. Раз. Чакай малко. Чакай, качих на здраве. Пичове, финала. Така. И има още едно. Аре, се яде! Моята круша. Моята какво бе? Спол. Моето? Не знам. На вас още ви също паста за зъби. И на двамата. Аз си ядах с пола. Дай да го пробвам. Пробвай. Виж. Май круша. Пола. Мен не ми е шега. Може би заради паста за зъби. Ето за това трябва да чакаме да мине. Капе. Това е май. Не, кокос или бебешки кърпички, това бе. То е това чисто бялото трябва да. Да, Кати е това. Тия чисто белите. Чакай да видя. Аре, имаме само 2 минути. Добре. Това е, айде, на здраве. Здраве. Показа? Кокос или бебешки кърпички? Бебешки кърпички. Те са лоши. Кърпички. Ма не са лоши. Моите са кърпички. Значи няма... Ама, не по-сладко е такова гадно. Не, но мен много ми харесва. Значи бебешките кърпички Да, точно бебешки кърпички са въртителни. са... Кои? Много са хубави. Карай лата, кажем чао. Да, и чао, аз съм цялата вода, и чао искаш да кажа. Добре, надявам се, че ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, дайте палец нагоре и ще си видим следващия път. Чао! Чао!